Здравейте! Много се радвам да бъда част от събитието TEDx. Истината е, че за мен това да съм тук е сбъдната мечта, за която никога не съм си мечтала. Случвало ли ви се да имате такива мечти? И така се случват от нищото, започвате да правите някакви неща с живота си и изведнъж някой ви сбъдва мечта, за която не сте мечтали. Ето така, на мен в последните години ми се сбъднаха много мечти, за които въобще не съм си помисляла да мечтая. Например, никога не съм си представила, че ще работя в пиар екипа на Народния театър. Аз просто учих пиар и си представях, че някой ден ще го развивам в сферата на изкуството. Не съм си представила, че стихотворенията ми ще бъдат публикувани в литературен вестник. Аз просто пишех. Не съм си представила и да бъда съавтор на книгата «Бухемска София». Аз просто четях историите на великите артисти, които са живяли в София преди 100 години и един ден ме поканиха да ги напиша в книга. И ето така, мечтайки си за обикновените неща, да се омъжа, да имам деца, да отида в Рим, да се возя в Ориент експрес, мислейки си, че за тези неща трябва да се боря, така ми се сбъдват неща, за които не съм си мечтала. И когато ме поканиха да дойда тук, аз се стреснах, защото ми казаха, отиди на тази сцена и говори за твоето нещо. Кое е моето нещо? Пиара ли е? Театъра ли е? Бухемска София? Поезията? Кое е моето нещо? Добре, че ми отговориха на този въпрос наистина. Казаха ми, ами езикът. Езикът, с който привличаш публика в театъра. Езика, на който пишеш стихотворения. Езикът с всичките му запетаи, с това лъ, което никой не може да казва, с целия правоговор. Ето това е твоето нещо. И благодарение на този отговор аз осъзнах, че това е било винаги най-голямата ми мечта. И аз съм сигурна, че всички вие, които сте тук и разберете защо аз мечтая за езика, ще ми помогнете тази мечта да си я сбъдна, наистина. Казвам се Никол Вълчева, но повечето хора ме наричат Никол Вълчева. Сигурна съм, че много от вас не знаят за какво говоря. Знам как да си напиша името, сигурна съм, че и вие знаете как да ми го напишете, но хората масово не четат името ми правилно. Защото хората масово не могат да казват Л. Лъто се произнася с езикът, който отива зад зъбите. Там, където седи Т, там, където е и Д. Там е Л. А не е с У и А, както повечето хора казват Л. И сега ще ви дам няколко думи за пример. Знам, че не ме виждате отблизо, но ще се опитам да го артикулирам така, че да ме чуете. Много хора, като вдигнат телефона, казват ало, а не ало. Хората също така казват кола, а то е кола. Хората казват лазер, докато правилното е лазер. И също така всеки работи на своя лаптоп, а не на своя лаптоп. Истината е, че аз не успях да открия онлайн статистика колко хора в България не могат да казват Л, затова я направих сама. Попитах 100 души, за да проверя колко от тях могат и колко не могат да казват Л, и се оказва, че 13 души от тези 100, които попитах, могат да казват Л, 87 не могат. А по-страшното е, че 82-ма не знаят, че не могат да казват Л. Сега ще ви обясня откъде идва този проблем, поне според мен. Тъй като много хора не могат да казват Л, вероятно, ако вие казвате Л, вашите деца също ще казват Л. В моето семейство поне е така. Аз преди около 3 години разбрах, че не мога да казвам, че не можех да казвам Л, и ми отне 2 месеца да се науча. Но в моето семейство всички лъкат. Абсолютно всички. И сега си представете, вие сте дете, учите се на цветовете, например, майка ви показва ето този минзухар и казва, маме, това е лилаво. И вие ще кажете, а, така ли, добре, лилаво. Никой няма да каже, мамо, ти чуваш ли за какво говориш, това е лилаво, а не лилаво. Нали? Няма да го направите. И по този начин вие се научавате грешно, защото родителите ви го казват грешно. Истината е, че това нещо може да се промени. Абсолютно може да се промени, защото вижте сега, тези 13 души от моята статистика, те са актьори, музиканти или радио- и телевизионни водещи. Тоест, това са хора, които ежедневно работят с гласа си и те, малко или много според мен, са длъжни да говорят правилно и да имат правилно Л. Тези от 87, които не могат да казват Л, 52-ма от тях са актьори, музиканти или радио- и телевизионни водещи. И когато им казах, вие знаете ли, че не можете да казвате Л, половината бяха крайно шокирани, все едно за пръв път чуват, че има Л и Л и че те не знаят кое е правилното.
Другата половина ми казаха, ами да, знам, ама то ми е трудно да се науча. Как така е трудно? Аз си представям, че да водиш едночасово предаване пред хилядна публика, да имаш богата обща култура, да си наясно с всички новини и да можеш да правиш интервюта, е трудно. Представям си, че всички реплики на Жулиета са трудни за научаване. На мен не ми беше трудно да се науча на Ла. 2 месеца в ла-ла-ла, ло-ло-ло, ла-лугер и така нататък, докато се науча да го произнасям правилно. Въобще не беше трудно за мен. И знаете ли, много се чудех откъде идва това. Защо хората знаят, че не могат да казват Л, пък не искат да го променят. И се замислих, че най-голямата съпротива, която срещам аз, е когато кажа на хората, ти знаеш ли, че не можеш да говориш правилно. Тогава реакцията е, Никол, стига си ми правила забележки, ще говоря както си искам. И аз го разбирам това. Аз съм много досадна, аз съм отвратителна. Аз съм от хората, които като ги попиташ с кой ще излизаш тази вечер, те казват, а с кого? Не с кой, с кого? Или пък една колежка ме покани да се прибираме заедно с девятката и аз казах, нали знаеш, че идва от 9 и е деветка и после се прибирах сама, нали? Скоро участвах и в един разговор, в който едно момче каза, че училищата в София за нищо не стават и аз казах, о така ли, а ти кое училище си завършил тогава? Много съм досадна, ужасна съм, аз се научих с времето да бъда по-обрана и честно казано и моите събеседници с времето започнаха все по-правилно да говорят. Дори моята 12 годишна сестра, която е футболист, започна да вкарва голове, а не голове. Това с голове ми е много странно, всички го казват, опитах се да си представя как се пише, според мен е нещо и такова с двойно У, голове, да. Но сестра ми вече вкарва голове и аз съм... И аз съм безкрайно щастлива от този факт. Много е странно, знаете ли, примерно актьорите от моята статистика, които не могат да казват Л, те имат една страхотна основа. Миналия век, 1908 година, Пенчо Славейков става директор на Народния театър и той тогава казва, че театърът е висш културен институт, най-висшият за художественото слово на един народ. И допълва, че държави, които знаят какво правят, знаят и защо поддържат театъра си. И може би най-гениалното нещо, което Пенчо Славейков прави като директор на Народния театър, е да вземе Пейо Яворов за артистичен секретар. И двамата заедно изготвят едни правоговорни таблици, такива в които се опитват да унифицират някакъв единен език, който да звучи от сцената, искат да създадат. Опитват се да изчистят диалектите, да изчистят лъто, да накарат актьорите да говорят правилно. И дълги години театралната сцена е еталон за правилния език. Сигурна съм, че имате познати, които са кандидатствали в надфис или са се готвили за изпитите. Тези хора ходят на логопед, защото тях не ги приемат без Л. Еми даде, обаче как така излизат от надфис без Л? Защо? Къде си го губят по пътя? Някъде по етажите? Сега вярвам, че там има много стаи и много етажи, но според мен това е странно. И наистина е странно как ние пренебрегваме езика, защото представете си как възниква езика. Той възниква от някакво такова много ниско ниво на издаване на звуци, уга-буга, бейкролс, гледали сме я тази реклама. Нали? И постепенно това уга-буга се превръща в срички, след това в думи, в изречения, в текстове, в падежи от глаголно съществително, сегашно деятелно причастие и всичките, които не успях да ги науча. Нали? Езикът се гради, докато достига някакъв връх на развитието си. През това време обаче пещерните хора, които рисуват по стените на пещерите, започват да рисуват върху хартия, върху таблети. Нали? Цивилизацията си се развива, заедно с нея езика, заедно с нея ние хората ставаме все по-сложни. Вече имаме изкуствен интелект, имаме самолети, които летят на водород. Продължаваме да го катерим този връх, но езикът някак си се връща надолу. Докато идвах насам в тролея, едно момче вдигна телефона и в разговора каза, еми, де я знам. Което според мен е откъде да знам. Което, произхождайки от уга-буга, става откъде да знам, за да се върне към де я знам. Нещо е и такова. Защо ние се развиваме като хора постоянно? Защо развиваме себе си, интелекта си, брейнстормваме, мултитаскваме и какво ли не правим? Обаче мога става мола. И постепенно този език изчезва. Не го разбирам това. Сигурна съм, че много от вас са чели книгата на Хьойзинха, Homo Ludens, Играещия човек, което е една от най-гениалните книги за мен. Това е книгата, която описва теорията на културата и на историята, сякаш възниква всичко като игра. Всички човешки дейности възникват като вид игра. И аз
четейки тази книга, се замислих как езикът също е една игра. Нали, представете си как подаваме думи и отсреща отвръщаме. Непрекъснато я играем тази игра, защото като хора така живеем, играйки. Аз, например, играя табла много. И винаги като играя табла, аз искам да съм добра, искам да спечеля, залагам капани, играя с белите, защото съм и на късмет, слагам си заровете под възглавницата, ако на следващия ден ще играем с приятели. Нали? Целта ми е да спечеля, да съм добра, да се докажа, да ме видят всички аз как играя табла. Моята сестра, която вкарва голове, за да ги вкарва тези голове, тя вкъщи прави коремни преси, скача на въже, брои колко крачета може да направи. И всичко това е с цел да стане по-добра. Майка ми играе Candy Crush и докато не си мине нивото с 3 звезди, тя не се успокоява. Тоест и тя иска да е най-добрата. Сигурна съм, че който и от вас каквато игра да играе, не обича да е посредствен, не обича да губи, иска да печели и да е добър. И защо тогава си позволяваме в играта, която ежедневно играем, ние да сме посредствени? Ние знаем, че съществуват едни правила на тази игра, но не ги спазваме. Аз съм сигурна, че всеки от вас може да ми каже какво като не казвам лъ правилно, дори да кажа столове, всеки ще ме разбере. Ами да, така е. Какво ако не пиша български кавички, нали всеки ще ме разбере? Изненадах ли ви с българските кавички? Ами, предлагам ви след края на събитието да отворите Facebook, да разгледате няколко поста, да потърсите къде кой е използвал кавички и да видите, че български почти не се използват. Защото масово се използват английските кавички. Те изглеждат ето така, те са на чист български казано по дефолт заложени на всяка клавиатура и се използват много често. Съществуват още шведски, има италиански, най-често са използвани ето тези, а искам да ви кажа, че това не са кавички, това е знакът за инч. Абсолютно. И това е копчето на вашата клавиатура на смартфона, то е знакът за инч. И сега ще ви издам една тайна. Когато го задържите, отгоре ви излиза целият набор от кавички, които съществуват, за да можете вие да използвате българските. Така изглеждат българските кавички, ще ги срещнете във всяка книга, написани в който и да е сайт на уважаваща се медия, която държи на езиковата култура. Затова ви съветвам и вие да използвате българските кавички, защото според мен те са важни. И нашият език е много важен. Вие знаете ли, че българският език е най-старият писмено документиран език? Това е език, който е толкова богат, толкова е достатъчен сам по себе си. Знаете стихотворението на Вазов, език свещен на моите деди, език на мъки, стонове вековни, език на тая, дето ни роди, за радост не, за ядове отровни. И искам да ви кажа, че докато лично моите деди не са могли да казват лъ, то аз ви обещавам, че моите деца ще могат да казват лъ. И ако искате да ми помогнете да сбъдна тази мечта, ако искате и вие да покажете своето уважение към езика, да покажете, че това е просто един език, това е нашия език, той има правила, ние ги знаем, ние можем да говорим и да пишем правилно, аз ще ви дам едни 5 съвета, с които вие ще станете най-добрите играчи в тази игра. И първият от тях е да правите тестове. Може би ви връщам в училище с това, но аз лично всеки септември месец и купувам последното помагало по български език за матурите и един-два пъти в седмицата, един-два пъти в месеца, когато колкото време имам, правя тестове, защото първо е готино така да си освежиш паметта по някакъв начин, винаги отзад има отговорите, винаги има обяснение това защо така се пише или не се пише така, така че мисля, че това е един доста лесен вариант да си поддържате езика във форма. Внимание! Следващия съвет е изключително важен. Този телефон си го запишете. Това е телефона на езикови справки. Всеки делничен ден, от 9 до 5, вие можете да звъннете на този телефон и да зададете какъвто и да е въпрос за езика. Значи тези хора са компетентни на тема граматика, правопис, правоговор. Могат да ви помогнат да напишете мотивационно писмо. Всякакви сложни текстови документи те знаят как се пишат и могат да ви обяснят на вас. Дори предлагат помощ при чужденци, които учат български език и това е абсолютно безплатно. Абсолютно безплатно. Вие можете всеки ден да звъните на този телефон. Третия ми съвет е да слушате правилна реч, защото действително, ако всички около вас говорят неправилно, вие няма как да знаете кое е правилното. И много ми се искаше, докато си правях презентацията, тук да напиша БНР и БНТ,
Но, за съжаление, те вече отдавна не са еталон за правилна българска реч. Затова ви съветвам да гледате National Geographic, защото всичките им предавания, които са дублирани на български език, са абсолютно безкомпромисни от към правилната реч. И следващото е Storytel, защото там има актьори, които са си запазили лъто, като Владо Пенев и Гергана Стоянова, хора, които освен че имат изключително приятни за слушане гласове, знаят и как да си използват гласовете правилно и го правят с уважение към езика. Четвъртия съвет, който няма как да не ви дам, е да откриете своя собствен начин. Аз съм си изтеглила приложение на телефона, в което следя правописа. Скоро БАН ще пуснат, би трябвало до края на годината, целият техен речник онлайн. Аз редактирам книги, никога не го правя без речник. Имам чувството, че колкото и да го уча този език, никога няма да го науча. Намерила съм си моите начини, съветвам ви вие да си намерите вашите, дори можете след края на лекцията да ме потърсите и просто да излизаме да пием кафе и аз да ви поправям. Това също може да свърши някаква работа, ако е вашият начин. И последното, което искам да ви кажа. Дори нищо от това, което аз казах, да не ви хареса. Да си кажете, това е глупост. Няма да се уча да говоря правилно. Това е идиотщина. Защо се занимавам с това? Имам хиляда неща да правя. Окей, съгласна съм. Окей, пишете инчове вместо кавички. Казвайте Л. Окей, само че моля ви се, никога повече не казвайте училища. Благодаря ви много.